Гмурнете се в свят, където сутрешната рутина може да преобрази краката ви, карайки ги да се чувстват 10 до 15 години по-млади. Представете си да ходите с лекота, да се качвате по стълби без усилие и да прегръщате внуците си без страх от нестабилност. Тази свобода е по-близо, отколкото си мислите, и често започва не в фитнеса или с изискани добавки, а точно във вашата кухня. Има едно сутрешно действие, което повечето хора пренебрегват, а то притежава силата да укрепи краката ви до степен, в която ще ги усещате 10 до 15 години по-млади. Често си спомням пациенти, които идваха при мен с болка, слабост и усещане за тежки крака, но се връщаха с изненадана усмивка. Докторе, отново чувствам земята под себе си. Желая колкото се може повече хора да чуят тази проста идея, защото краката не са само мускули. Те са свобода. Възможността утре да се разходите по горска пътека без страх, да се изкачите по стълби, без да се държите за парапета, да прегърнете внук, без да се притеснявате, че ще загубите равновесие. Най-удивителното е, че пътят към тази свобода често започва не в фитнеса, не в банката с скъпи добавки, а направо във вашата кухня, на сутрешната маса. Да, точно там, където сме свикнали автоматично да правим едно и също, без да забелязваме, че малки, почти незабележими решения предизвикват огромни промени в нашето тяло. Можете дори да си припомните обичайната си закуска. Какво слагате на масата, какво ядете първо? Вслушайте се в паметта си. Може би ще си спомните как в младостта ви е било достатъчно да се разходите бързо за 5 минути и краката ви ставаха по-твърди, по-топли, изпълнени със сила. Сега това усещане може би изчезва по-бързо от преди, но то не е изчезнало напълно. То просто чака правилния сигнал. Често ми казват: докторе, възрастта си е възраст. Но не възрастта прави краката слаби. Слаби ги прави това, че спираме да им помагаме да се справят с ежедневното натоварване. Намалява кръвотокът, отслабват малките мускули, ставите губят хранителни вещества, а нервните окончания сякаш потъмняват. Но ако дадете на тялото правилното сутрешно гориво, процесите започват да оживяват. Като лампа, която дълго е стояла в студен склад. Но щом я включите, светлината бавно, но сигурно става по-ярка. Спомням си една жена на 72 години. Тя се оплакваше, че краката й не я слушат, особено сутрин. Но щом промени само един сутрешен навик. Точно този, за който говоря днес, само след 2 седмици тя каза: за първи път от дълго време спокойно стигнах до магазина без спирания. Тези малки истории са най-добрата илюстрация за това, че тялото е способно да се променя на всяка възраст, ако му се даде правилния импулс. Но тук е важно да се разбере нещо. За да бъдат краката силни, не е нужно просто да се яде нещо полезно. Трябва да се избере продукт, който извършва 2 конкретни, жизнено важни неща. Първо, той задейства работата на кръвоносните съдове, така че кръвта буквално да събуди краката. Второ, той подхранва мускулите и съединителните тъкани, така че те не просто да издържат, а наистина да се укрепват. Ето защо винаги казвам на своите пациенти: сутринта е времето, когато или помагате на краката си да станат по-млади, или незабележимо ускорявате тяхното износване. В зряла възраст няма неутрални навици. Всяко решение работи или за вас, или против вас. Ето защо искам да слушате до края, защото най-важният момент, това, което наистина прави краката по-силни, ще разкрия едва накрая. Не защото искам да поддържам интрига, а защото без разбиране защо това работи, самата препоръка няма да има сила. Трябва да чуете цялата история, за да може продуктът, за който ще говоря накрая, да стане не просто пореден съвет, а част от живота ви
Навик, който реално ще донесе резултат. Днес ще започнем с първата стъпка, с тази сутрешна основа, която трябва да върнете в храненето си. Ако искате краката ви отново да ви държат уверено, а походката ви да стане толкова стабилна, колкото преди много години. И ако гледате до края, ще разберете, че всичко е много по-лесно, отколкото изглежда. Просто повечето хора през целия си живот правят малка грешка сутрин и дори не подозират колко сила им отнема тя. Преди да продължим, ще ви помоля за едно важно нещо. Ако цените подобни задълбочени анализи, ако те ви помагат да се грижите за себе си, моля, харесайте и се абонирайте. Това не е формалност. Така подкрепяте създаването на полезни, спокойни, честни материали за хора на вашата възраст. Сега да продължим. Току-що започнахме да разглеждаме защо сутрешният избор е толкова важен. И сега ще ви отведа до първия ключов елемент, който стартира възстановяването на краката отвътре, почти незабележимо, но много мощно. Когато човек за първи път забележи, че краката му започват да се уморяват по-бързо от преди, той обикновено мисли за мускули или стави. Рядко някой се замисля за най-първата, дълбока причина, че краката сутрин се задействат много по-бавно, отколкото организмът изисква. И това не е само възраст, това е сутрешен енергиен спад, който се формира с години. Но най-интересното е, че този проблем може да бъде решен не с сложни упражнения, не с скъпи курсове, а с много просто, но точно действие, което започва с храната. И ако вече сме схванали първата мисъл, че сутринта задава тона на целия ден, то сега е време да разкрием какво точно прави сутринта правилна за краката. В зряла възраст кръвоносните съдове в краката са особено чувствителни към това, което ядем през първите часове. През нощта кръвта става по-гъста, метаболизмът леко се забавя, мускулите са обезкръвени и изискват храна. Ако в този момент човек избере нещо тежко, прекалено мазно или сладко, съдовете реагират като уморени работници, неохотно, бавно, с забавяне. Но ако им се даде правилният импулс, те се включват като добър двигател, който просто е трябвало да бъде подтикнат. Този сутрешен импулс е един от най-подценените елементи за дълголетието на краката. Спомням си един мъж на 68 години. Той беше здрав, работлив, с характер, железен, както сам казваше. Но всяка сутрин започваше за него по един и същ начин. Той ставаше, правеше няколко крачки и усещането за слабост. Сякаш земята изчезваше изпод краката му, го мъчеше около 10 минути. Той смяташе, че това са ставите, но ставите бяха наред. А кръвоносните съдове, заседнали, забавени, като след дълга зима, никой не им беше дал пролетна топлина. Когато го попитах какво яде сутрин, той каза: „Ами какво? Чай, хляб, каквото дойде.“ На третия ден, след промяната на сутрешния навик, той дойде и каза: „Докторе, не очаквах. Краката ми сякаш се събудиха преди мен.“ Така работи правилното сутрешно стартиране. Но за да разберете кой продукт в крайна сметка прави краката по-силни, първо трябва да разберете какво точно им липсва сутрин. Да започнем с най-важното – с подхранването на тъканите, които отговарят за стабилността на походката. Рядко говорим за малките мускули на стъпалото и прасеца, но именно те държат тялото, когато се изкачваме по стълби, обръщаме се, стоим на неравна повърхност. Тези мускули се събуждат последни и най-бавно се включват в работа. Затова, ако сутрин им дадем малко подкрепа, малко правилно гориво, те се включват по-бързо и човек буквално усеща, че опората под него е станала по-надежна. Има една важна физиологична подробност, която искам да запомните. Тя е проста, но ключова. За да бъдат краката силни, в тях трябва добре да постъпват два ресурса – енергия и микроелементи.
При това не абстрактна енергия, а такава, която идва бързо и меко, без да повишава захарта, без да предизвиква скокове на кръвното налягане. И ето тук сутрешният избор играе огромна роля. Някои продукти дават рязък подем и също толкова рязък спад. Човек чувства прилив на сили, а след това слабост, а някои дават равен, спокоен, устойчив поток. Точно вторият вариант е необходим за зрелите крака. И когато обяснявам това на хората, те се изненадват. Докторе, нима всичко е толкова просто да избера правилния продукт сутрин и краката ще станат по-силни. Да, точно така. Защото краката не са някаква отделна система. Те са част от общия метаболизъм. И ако го стартирате правилно сутрин, вие стартирате и тях. Но преминавайки към най-важното, трябва да се каже още нещо. Сутринта е времето, когато кръвта най-лесно приема полезни вещества. През нощта тялото си почива, а сутрин то е особено възприемчиво към микроелементи, които участват в работата на нервите, кръвоносните съдове и мускулните влакна. Затова, ако добавите към закуската нещо, което едновременно подхранва кръвоносните съдове, успокоява захарта, събужда мускулите и им дава устойчивост, ще видите разликата по-бързо, отколкото очаквате. Често използвам прости битови метафори, защото именно те най-добре описват тялото. Представете си пътека, по която никой не е минавал отдавна. Тя е обрасла, листата са се натрупали, тревата е легнала, но ако минавате по нея всеки ден, след една седмица тя отново става равна и чиста. Също е и с краката. Те просто се нуждаят от редовно, акуратно постъпване на нужните вещества. Не на прекъсвания, не когато си спомня, а всеки ден. И ето тук стигаме до този сутрешен елемент, който трябва да стане навик поне за една седмица. 7 дни е минималният срок, за да забележите промени. Не чудо, а именно първите промени. Краката ще станат по-топли, стъпката по-уверена, а изкачването по стълбите ще спре да предизвиква онзи неприятен тремор, сякаш краката са уморени още преди началото на деня. Много пациенти отбелязваха това още на третия ден, но за да се закрепи ефектът, трябва да се поддържа навикът по-дълго. И сега е време да кажа важното. Продуктът, който укрепва краката, не е супер храна, не е екзотика. Това е нещо, което можете да купите в обикновен магазин. Но преди да го назова, е важно да подготвите почвата, защото ако просто се каже името без разбиране на механизма, човек обикновено ще го изяде няколко пъти и ще забрави. А ако разбирате защо това работи, навикът се закрепва естествено. И така, за да преминем към конкретика, ни е необходим още един пласт. Този, който незабележимо влияе на краката по-силно от всяко упражнение. Става въпрос за това, че сутрин определени вещества усилват кръвообращението в малките капиляри на краката. Те правят това меко, без скокове в налягането, но при това толкова ефективно, че след няколко дни човек усеща топлина в стъпалата, която не е усещал от години. А топлината е основен признак, че мускулите получават хранителни вещества. И сега се доближихме до този продукт, който е способен да прави точно това. Малко по-късно ще го назова и вие ще се изненадате колко е прост. Но преди това още един важен пъзел. Той ще обясни защо този продукт е особено необходим след 5-10 години. Когато говорим за крака след 5-10 години, мнозина си представят само мускули или стави. Но истинската причина за слабостта почти винаги се крие по-дълбоко в нервно-съдовата система. Това е онзи тънък механизъм, който незабележимо поддържаше вашата уверена походка десетилетия наред, докато не почувствахте, че стъпалата сякаш изостават от главата. И колкото повече човек остарява, толкова повече този механизъм изисква уважение. Не съжаление, нито паника, а именно уважение. Мека подкрепа,
спокоен ежедневен ритъм, стъпка по стъпка връщащ на краката младежката чувствителност. Именно за това онзи сутрешен продукт, към който постепенно ви водя, е толкова важен. Той не работи по външен признак, не подсилва мускулите, не повишава енергията. Той действа на самия фундамент, на подхранването на нервите и микроциркулацията. Защо това е критично? Защото нито един мускул в краката не е способен да работи правилно, ако нервните влакна предават сигнала бавно, прекъснато, с забавяне. И когато човек казва: „Докторе, краката ми са като дървени сутрин“, почти винаги разбирам, че проблемът не е в мускулите. Мускулите са следствие, а причината е, че нервната тъкан гладува. След 50 години нуждата на нервите от хранителни вещества се увеличава, а способността да усвояват тези вещества намалява. Това е тих процес. Той продължава години наред. Човек нищо не чувства, докато един ден не забележи, че краката не го слушат както преди. И тук мнозина започват да търсят сложни решения – масажи, мехлеми, упражнения от интернет. Но всичко това е надстройка. Тази система ще работи само ако нейният фундамент получава правилно сутрешно подхранване. Спомням си една жена на 63 години. Тя цял живот е била активна, лека на движения, но веднъж ми каза: „Докторе, сутрин ходя, сякаш по памучна земя“. Когато започнахме да търсим причините, видях позната картина. Късна вечеря, нередовен сън, а сутрин закуска на сляпо, просто да се яде нещо. И ето тук и обясних едно просто нещо, което искам да обясня и на вас. Краката са индикатор за това как живеят вашите кръвоносни съдове. Ако краката са слаби, значи кръвоносните съдове са претоварени или не получават достатъчно храна. А ако кръвоносните съдове оживеят, то оживяват и краката. Тя имаше мъдростта да не чака вълшебно хапче. Тя просто добави към сутрешната си рутина онзи продукт постепенно, без фанатизъм. След един месец тя дойде и каза почти шепнешком, сякаш се страхуваше да не я урочасат. Изминах 4 километра, докторе, и изведнъж разбрах, че краката ми не изискват почивка, както в младостта. И знаете ли какво забелязах? Промени се не само походката й, промени се изражението на лицето й. Появи се онзи особен спокоен огън, който се появява, когато човек за първи път от дълго време усеща, че контролира тялото си, а не обратното. Това е важен момент, когато краката стават по-слаби, човек често започва да се страхува от движение. Това е незабележим страх. Той се крие в дребните неща. Човек избягва стълбите, избира къси разстояния, старае се да не излиза без нужда. Мозъкът свиква с това, формирайки усещане за крехкост. И за да се прекъсне този кръг, е необходимо нещо много просто, но силно. Да се възстанови подхранването, така че краката отново да усещат земята така, както трябва. И ето тук искам да почувствате. Укрепването на краката не е тежка работа. Това е връщане на естествените процеси, които винаги са били в тялото. Просто са станали по-бавни. Ние не изграждаме нови крака, ние им помагаме да си спомнят как да работят. И колкото по-близо ви водя до онзи продукт, толкова по-ясно става още един момент. Именно сутринта е идеалният прозорец за възстановяване на нервно-съдовата система. Защото сутрин организмът е като чист лист. Той е готов да приеме това, което му дадете. И ако му дадете това, което включва съдовия тонус и подхранва нервните окончания, краката реагират много бързо. Мнозина смятат, че това е ефект на плацебо, но в действителност това е физиология. Кръвта започва да се движи по различен начин. Малките капиляри в стъпалата се отварят. Мускулите получават сигнал без забавяне. И човек чувства това дори без специални упражнения.
Често обяснявам на пациентите, че силните крака означават спокоен живот. Това е възможност да стоиш стабилно, да се движиш свободно, да живееш по-широко, по-дълбоко, по-смело. Краката са нашата опора, както буквална, така и символична. И не случайно първият признак на стареене се счита именно загубата на сила в краката. Но повтарям, не краката остаряват, а навиците остаряват, а те могат да бъдат променяни. И ако сега чувствате, че с възрастта краката ви започват да се уморяват по-бързо, че по-рядко избирате пешеходни разходки, че сутрин ви е необходимо време да се раздвижите, значи сте стигнали до момента, когато трябва да се заемете с подхранването на краката отвътре. Не в фитнеса, не в кабинета, а направо в кухнята през първите минути на деня. И вече сме се приближили в плътност до продукта, който е способен да събуди краката значително по-бързо от всякакви упражнения. Но преди да го назова, трябва да обясня още един ключов механизъм. Той е малък, но определящ. И без него няма да разберете защо този продукт работи толкова ефективно именно след 50 години. Сега сякаш държим в ръцете си почти целия пъзел. Останал е последният елемент, който ще свърже всичко в една ясна картина. И тогава ще разберете защо дори едно просто сутрешно решение може да върне на краката онази младежка сила, която мнозина смятат за изгубена завинаги. Когато човек достигне зряла възраст, в тялото се проявява една особеност, за която рядко се говори на глас, макар именно тя да определя силата на краката по-силно от тренировките или обувките. Това е способността на организма да поддържа равномерен приток на кръв към долните крайници веднага след събуждане. И тук е важно да се разбере, че през нощта кръвотокът естествено се забавя. Кръвоносните съдове стават малко по-тесни. Мускулите получават по-малко хранителни вещества. Именно през този период започва да се формира онова сутрешно усещане за слабост, което мнозина погрешно свързват с възрастта. Но възрастта е само фон. Истинската причина е, че малките кръвоносни съдове на краката губят еластичност и реагират вяло на сутрешните натоварвания. Сякаш трябва дълго да ги убеждават да се включат в работа. И колкото по-възрастен става човек, толкова по-силно се проявява още едно явление – сутрешна инсулинова нечувствителност. Това не е болест, а естествена физиология, но тя влияе пряко на силата на краката. Докато организмът се опитва да събуди чувствителността на тъканите, мускулите получават хранителни вещества с забавяне и ако закуската е избрана неправилно, това забавяне се увеличава. Така постепенно се формира усещане за размита слабост. Човек става, прави 3 крачки и сякаш вече е уморен. Въпреки че всъщност умората е илюзия, създадена от бавното метаболитно стартиране. И ето тук възниква главният въпрос. Какъв сигнал трябва да се даде на организма сутрин, за да отвори кръвоносните съдове, да събуди нервите, да осигури на мускулите хранителни вещества и при това да не предизвика скок на кръвното налягане или захарта? Това, което ще кажа по-нататък, отговаря именно на този въпрос. Преди да разкрия ключовия елемент, искам да обясня един процес, който сигурно сте забелязвали, но не сте свързвали именно с краката. Представете си ситуацията. Ставате сутрин, изминавате няколко метра и изведнъж усещате, че краката ви стават по-топли. Това не е просто топлина. Това е знак, че капилярите се отварят. А сега си представете друга картина. Изминавате същите няколко метра, но вместо топлина усещате тежест. Това означава, че капилярите се отварят бавно, кръвта върви по големите кръвоносни съдове, но малките канали, които хранят мускулите на стъпалата и прасците, все още спят. И ако в този момент не дадете на организма нужния сутрешен сигнал,
краката ще продължават да се включват с забавяне през целия ден. Един мъж на 71 година ми разказа: „Докторе, усещам разликата дори по звука на стъпките си." И това е много точно наблюдение. Хората с активно кръвообращение стъпват по-леко, по-бързо, по-меко. Хората с бавно, тежко, тихо, внимателно. Това не е слабост на характера, а показател за това как работят кръвоносните съдове. И ако научите кръвоносните си съдове да се събуждат по-бързо, краката ще ви служат много по-дълго и по-надежно. И ето тук утрото е уникален момент. Това е точката, където могат да се обърнат процесите в правилната посока. През нощта мускулите губят част от гликогена, форма на енергия, която им помага да работят. Нервите стават по-малко активни, защото организмът преминава в нощен режим. Кръвоносните съдове леко се свиват и всичко, което е необходимо, е да се даде на тялото компонент, който едновременно меко ще повиши енергията, без да повишава захарта, ще подхрани нервните окончания и ще подобри кръвообращението. Ако това се случва ежедневно, краката буквално се учат да се включват наново. Но да се доближим. Защо говоря за конкретен продукт? Защото в него се съчетават едновременно няколко свойства, които рядко се срещат заедно. Това е един от малкото достъпни, евтини, прости продукти, който е способен едновременно да подобрява микроциркулацията, да ускорява провеждането на нервния импулс, да дава стабилна енергия без скокове, да подхранва мускулите и съединителните тъкани, да помага за сутрешното пробуждане на кръвоносните съдове. И точно тук е важно да си припомним още един момент. След 50 години мускулните влакна на краката стават по-чувствителни към дефицита на определени хранителни вещества. Ако те липсват сутрин, краката се включват бавно. Ако ги има, походката става по-стабилна, а силата се връща практически незабележимо. Веднъж наблюдавах един мъж, който реши да промени сутрешното си хранене след дълги съмнения. Той каза: „Докторе, аз съм твърде стар, за да променям нещо." Но знаете ли какво се случи след няколко седмици? Той влезе в кабинета ми и се разсмя силно. „Излъгахте ме. Мислех, че ще ми стане малко по-леко, но сега отново ходя до магазина." Подобри се не само физическото му състояние, промени се възприятието му за собствените възможности, а всичко започна от сутрешната маса. И сега стигнахме до това, което трябва да се каже ясно. Силата на краката не е лукс, това е хранене. И ако разбирате логиката, която постепенно разглеждаме, то вече виждате, че именно сутрин организмът е особено чувствителен към това, което му давате. Сутрешното решение определя дали краката днес ще работят с вас или против вас. Вече събрахме почти всички елементи. Нервно-съдова система, микроциркулация, сутрешен метаболитен старт, чувствителност на тъканите, подхранване на мускулите. Остана най-важната стъпка – да обясним кой точно компонент прави сутрешния продукт толкова ефективен и защо именно след 50 години той работи особено мощно. Това е ключовият пъзел, който ще свърже цялата картина и след него вие най-накрая ще видите защо краката се подмладяват, когато им се даде правилното гориво. Когато разглеждаме какво точно прави краката силни, стабилни, живи, мнозина се изненадват колко голяма роля играе един почти незабележим механизъм – способността на тъканите бързо да приемат това, което даваме на организма сутрин. И ето тук се разкрива главната тайна, към която през цялото това време водехме нашия разговор. В зряла възраст тялото става по-взискателно не към количеството храна, а към нейното качество и насоченост. То сякаш пита: „Искаш ли да работя за теб през целия ден?"
Тогава ми дай това, което наистина има смисъл. И този смисъл е в един ключов компонент, който организмът ни губи най-бързо, но се нуждае от него все по-силно с всяка изминала година. Става въпрос за съединителната тъкан. Именно тя поддържа мускулите на краката в нужния тонус, отговаря за еластичността на ставите, помага на стъпалата да останат стабилни, а на прасците – здрави. И тази тъкан зависи от вещество, което сутрин се изразходва особено активно. Когато то е в дефицит, краката стават ватни, походката неуверена, а силата се разпилява при най-малкото натоварване. Това не е стареене, това е липса на строителен материал. И ако сутрин се възстанови този материал, краката реагират така, сякаш сте им върнали част от младостта. В организма има 3 системи, които веднага откликват на правилното сутрешно хранене – кръвоносни съдове, мускули и нервни влакна. Но има и 4-та, скрита, без която първите 3 няма да работят. Това са фасциите, тънките обвивки, които обгръщат всеки мускул, свързвайки цялата структура на крака в единна съгласувана система. В младостта фасциите са меки, подвижни, еластични, но с времето те се уплътняват, стават по-малко гъвкави и именно това прави движението дървено. Хората смятат, че мускулите стареят, но не. Стареят фасциалните тъкани. Те губят влага, залепват, ограничават подвижността и краката спират да откликват на движението толкова бързо, колкото преди. И ето тук сутрешният продукт, за който постепенно говорим, играе ролята на ключ, който връща подвижността на фасциалните структури. Той им доставя вещества, позволяващи да задържат влагата, да запазят мекотата, да осигурят плъзгането на тъканите една спрямо друга. Именно за това хората след 1 седмица на употреба казват: „Докторе, краката ми се движат по-леко“. Това не е визуално. Това е усещане, което се ражда дълбоко в крака, в самата му структура. Но има още един важен момент, който не мога да оставя без внимание. Краката са част от сърдечно-съдовата система и ако им помагате всеки ден, сърцето получава огромна полза. Всеки лекар ще ви каже: подобряването на състоянието на краката е подобряване на качеството на живот като цяло. Краката са нашето придвижване, стабилност, увереност, а значи и свобода. И в зряла възраст свободата е тясно свързана с това, доколко чувствате опора под себе си. Когато краката са уморени, светът се свива. Когато краката са силни, той се разкрива. Сега позволете ми да разкажа за още един пациент, мъж на 66 години. Интелигентен, спокоен, акуратен човек. Дълги години е работил като преподавател и през последните 2 години започнал да забелязва, че към края на деня краката му сякаш бучат, особено под коленете. Той приписвал това на натоварването, възрастта, стойката. Но истинската причина била много по-проста. Клетките на тъканите губели способността си да задържат необходимите елементи и краката буквално пропадали под тежестта на деня, като стар стол, чието дърво е изсъхнало. Когато му обясних механизма на фасциалното изтощение, той ме погледна мълчаливо, а след това каза: „Толкова е просто. И през цялото това време си мислех, че трябва да ходя по-малко“. След 1 месец, когато се върна, той се усмихваше. „Докторе, сега ходя повече и краката вече не се оплакват“. Този пример не е уникален случай. Той се повтаря отново и отново. Хората смятат, че трябва да намалят натоварването, а всъщност трябва да дадат на тъканите храна. Не мускулите трябва да се пазят, а фасциите трябва да се увлажнят и подхранят. И ето сутринта е идеалното време за това, защото сутрин организмът е максимално готов да приеме компонент, който възстановява фасциалната структура, помагайки на краката да се движат леко и уверено.
И сега става ясно защо онзи продукт, за който говорим, е толкова ефективен именно сутрин. Той съдържа вещества, които веднага отиват за възстановяване на фасциите, поддържат работата на капилярите, стабилизират предаването на нервния импулс и дават на мускулите равномерна енергия за целия ден. Това не е бърза захар, не е мазна храна, не е кофеин. Това е строителен компонент, който се включва дълбоко в тъканите. И ако човек го използва всеки ден, поне една седмица, краката започват да работят по различен начин. Но преди да назовем този продукт, има още една подробност, която трябва да се разбере. Тя е проста, но определяща. Краката стареят по-бързо от ръцете. Защо? Защото те носят цялата тежест на тялото, всеки ден, всяка минута. И ако сутрин получават храна, те ви благодарят със сила. Ако не, постепенно губят еластичност, чувствителност, скорост на движение. И ето тук вече виждате логическата картина. Утрото е прозорец на възможности. Продуктът е необходимият материал. Тъканите са системата, която чака подкрепа. Почти стигнахме до същината. Събрахме всички ключови елементи. Кръвоносни съдове, нерви, енергия, фасции, сутрешен метаболизъм, способност на тъканите да задържат влага и полезни вещества. Остана да разберем последното. Онова вещество, което прави този продукт толкова ценен за краката след 50 години. Именно това вещество определя разликата между крака, които се уморяват след 5 минути, и крака, които ви носят уверено дори на 70. Когато говорим за веществото, което най-силно влияе на краката след 50 години, е важно да се разбере, че не става дума за някаква модерна съставка от реклама или за чудодейна добавка, обещаваща невъзможното. Напротив, това вещество е толкова естествено, че тялото само го е произвеждало без напрежение с години. Но именно към зряла възраст, неговото производство намалява по-бързо, отколкото човек успява да осъзнае. И ето тук започва това, което мнозина погрешно наричат стареене на краката, макар всъщност това да е просто липса на основен строителен материал, без който тъканите губят еластичност, кръвоносните съдове, гъвкавост, а нервите – скорост на провеждане на сигнала. Става дума за белтъчно-минерален комплекс, който отговаря за възстановяването на съединителната тъкан, формирането на колагенови структури и поддържането на вътреклетъчния обмен. Това сложно название никой не е нужно да запомня. Важно е друго. Именно този комплекс става онова гориво, което всяка сутрин трябва да постъпва в организма. Ако искате краката ви не просто да издържат на натоварването, а да работят така, както преди 20 години. Много пациенти идваха при мен с оплаквания от слабост в краката, нощни спазми, тежка походка и постоянна умора. И когато им обяснявах, че проблемът често не е в ставите и не в мускулите, а именно в това вещество, те гледаха недоверчиво, докато след 2-3 седмици не започваха да забелязват промени. Краката ставаха по-топли, стъпката по-стабилна, а сутрешното движение по-леко и уверено. Това се случваше не защото изведнъж са се подмладили, а защото тъканите са получили това, което хронично им е липсвало. Искам да дам пример с една жена на 59 години. Тя живееше активно, много се разхождаше, но в един момент започна да усеща, че краката й сякаш губят опора. Докторе, сякаш стоя на възглавница, а не на пода, каза тя. Направихме изследвания, изключихме сериозни патологии и се оказа, че основният фактор е недостигът на този строителен комплекс. Тя не вярваше, че обикновена храна може да промени нещо, но се съгласи да даде шанс на организма си и след 3 седмици каза: краката ми станаха различни. Аз не просто ходя, аз отново чувствам пода. Тези думи ми останаха в паметта за дълго,
защото те много точно отразяват същността. Когато на тъканите се върне храната, се връща и контактът с живота. Но липсва още един важен пласт на разбиране. Всичко, за което говорим – кръвоток, фасции, нервни влакна, устойчивост на мускулите, работи като оркестър. Ако дори един инструмент звучи фалшиво, цялата симфония губи хармония. И ето този сутрешен белтъчно-минерален комплекс е именно онзи диригент, който изравнява ритъма. Той помага на кръвоносните съдове да се отварят меко и пълноценно. Помага на нервните сигнали да преминават ясно. Помага на фасциите да задържат влага и еластичност. Помага на мускулите да запазят еластичност. Това не е магия, това е симбиоза на физиология и хранене. След 50 години броят на нервните окончания в стъпалата намалява. Това е естествено, но скоростта на предаване на сигнала може да се поддържа. И именно това прави сутрешния продукт особено ценен. Той съдържа елементи, необходими за образуването на миелин, защитната обвивка на нерва, благодарение на която сигналът върви бързо и точно. Когато миелинът изтънява, движението става забавено, ръцете и краката губят чувствителност. Но ако тъканите получават правилен строителен материал, нервната проводимост се подобрява и краката отново стават послушни. Освен това, този сутрешен продукт помага за задържането на калций в костната тъкан и магнезий в мускулната. А тази връзка е основата на стабилната походка. Костите дават опора, мускулите – движения, калцият – здравина, магнезият – отпускане. Недостигът на един елемент и краката моментално губят стабилност. В зряла възраст всяко колебание на тези елементи се усеща по-силно, защото запасите в организма вече не са толкова големи, колкото в младостта. И ето тук сутрешният избор решава буквално всичко. Но най-удивителното е колко бързо организмът реагира на правилното хранене. Наблюдавал съм десетки пациенти, при които само за 2 седмици се е променило качеството на стъпката. И почти винаги механизмът е бил един и същ. Тъканите отново започвали да задържат влага, съдовете, тонус, нервите, скорост на сигнала. И човекът казваше: „Докторе, не очаквах, че се усеща толкова силно." Това е важно да се разбере. Промените започват дълбоко вътре, а външно се проявяват постепенно, но много уверено. И сега вече виждате цялата картина. Разгледахме как работят кръвоносните съдове в долната част на краката, как се държат фасциите, как се променя нервната проводимост, как тъканите губят влага, защо сутрешният старт определя целия ден, че краката се нуждаят от строителен материал, а не от вълшебна гимнастика. Остана най-важното да свържем това с конкретен продукт и конкретно вещество, заради което краката стават силни, сякаш са се събудили след дълга зима. И ето сега стигнахме до момента, когато цялата логика се събира в единен смисъл. И ето сега, когато цялата картина стана ясна, можем да назовем онова просто сутрешно решение, което помага на краката да възвърнат сила, стабилност и онази лекота, която мнозина смятат за изгубена. Всичко, за което говорихме – кръвоносни съдове, фасции, нервни влакна, задържане на калций и магнезий, възстановяване на миелиновата обвивка, увлажняване на съединителната тъкан, е свързано с един мощен компонент, с това, което организмът преди е произвеждал сам в излишък, но след 50 години изразходва по-бързо, отколкото възстановява. Това е желатинът. Най-обикновеният хранителен желатин, който мнозина смятат просто за кулинарна съставка, но който е един от най-наситените природни източници на колаген. Аминокиселини за фасциите, строителен белтък за ставите и минерали, поддържащи стабилността на краката. И най-удивителното е, че той е достъпен за всеки. Неговият сутрешен ефект се обяснява много просто.
По време на сън тъканите губят част от влагата и стават по-сухи. Фасциите, обвивките, които обгръщат мускулите след нощна почивка, могат леко да се слепват, губейки плъзгането си. Нервите стават по-малко активни, кръвоносните съдове малко по-тесни. Организмът чака сигнал, който да му даде да разбере, че е време да се включи. И ето когато сутрин си дадете порция колагенов белтък, дори в най-простата му форма, разтворен в топла вода или в каша, тъканите моментално реагират. Белтъкът се абсорбира в метаболизма като гъба. Фасциите получават влага, капилярите се отварят, а мускулите получават това, което им е липсвало. Но това е само половината от картината. Втората половина е в това, че желатинът пряко участва в изграждането на онази съединителна тъкан, която държи мускулите на краката в еластично състояние. Именно той помага на влакната да останат гъвкави, еластични, подвижни. Това е това, което прави стъпките ви по-меки, по-стабилни и по-уверени. И това, което липсва на хората, които сутрин усещат слабост под коленете, ватни стъпала или онази загуба на опора, за която често говорят пациентите. И ако сутрин дадете на организма само една супена лъжица желатин, да, само една, краката постепенно започват да се събуждат по различен начин. Сутрешната топлина в стъпалата се появява по-бързо. Походката става по-стабилна. Ставите се чувстват по-малко сухи, а на мускулите става по-леко да поддържат тялото. И това не е ефект от един ден. Това е кумулативен ефект. Фасциите започват да задържат влага, стават по-меки, кръвоносните съдове по-отзивчиви, нервите по-бързо провеждащи импулса и краката, които вчера се движеха с усилие, днес се движат по-свободно. Спомням си един мъж на 73 години, който веднъж дойде при мен и каза: „Докторе, уморих се да чувствам, че краката ми живеят отделен живот.“ Той не търсеше чудеса. Той искаше да си върне контрола. И когато му дадохме тази проста схема, топла вода плюс една лъжица желатин сутрин, той не повярва, че нещо ще се промени, но след една седмица каза: „За първи път от дълго време се качих по стълбите без спиране.“ След един месец той каза: „Отново се разхождам вечер.“ След 2 месеца чувствам, че краката са аз, а не нещо, което ми пречи. И това е толкова често, толкова повтарящо се наблюдение, че не мога да не говоря за това отново и отново. Желатинът не е лекарство, това е храна. Това е фундаментът, върху който тялото изгражда своите тъкани. Затова той работи толкова мощно с системата на краката, особено сутрин. Има прост начин да го превърнете в навик. Да изпивате една супена лъжица желатин, накиснат в топла вода за няколко минути, или да го смесвате в каша, или да правите леко желе с вода без захар, или да го добавяте към кисело мляко. Най-важното е стабилността. Минимум 7 дни, за да почувствате първите промени. 3 седмици, за да започнат краката да работят по различен начин. 2 месеца, за да забравите за онази сутрешна слабост, която смятахте за неизбежна с възрастта. Но най-важното не е дори продуктът. Най-важното е, че давате на краката си внимание, грижа, възможност да се възстановят. Спирате да се отнасяте към тях, като към нещо, което само по себе си трябва да ви служи безкрайно. И започвате да им давате това, от което се нуждаят, и краката отговарят с благодарност. Те започват да ви държат по-изправени, по-силни, по-меки, по-уверени. И сега, когато завършихме тази линия на разсъждения, искам да кажа най-важното. Силата на краката не е лукс, това е основата на вашата свобода. Това е възможност да живеете пълноценно, да се разхождате, да ходите, да пътувате, да пазите равновесие, да се навеждате, да ставате, да се движите без страх. И това може да се върне. То не идва с хапчета, а с навици. Не с чудеса,
а с логика. Не с радикални стъпки, а с ежедневна подкрепа, която започва сутринта с правилния сигнал. Вашето тяло все още знае как да бъде силно. Просто се нуждае от помощ, малка, но точна. И ако започнете с просто сутрешно решение, лъжица желатин, малко търпение, малко уважение към тялото си, ще почувствате, че възрастта може да напредва, но силата не е длъжна да си отива с нея. Ако това видео ви е било полезно, подкрепете го. Нека то помогне на тези, които сега чувстват, че краката им са станали по-слаби. А ако искате, направете първата стъпка още утре сутринта. Малка, топла и много правилна. А вашите крака ще откликнат. Просто трябва да им дадете шанс.